Hello guys, it's me, Нинджата. И днес ще играем да, минигеймс. И сега сме в Hypixel и кой знае кой е с мен. В смисъл, със сигурност вече не. Със сигурност не го познавате и не сте го виждали. Кой знае кой е? Льо. Льо. Добре, харе, пускам. Ще играем TNT Run, после ще играем Skywars и може... Skywars, това не го харесвам, Skywars. Защото отпадаме като животни. Той не е особено добър на Skywars. Какво да направим? Но, пичове, това е живот. Така се случва магията, бат. Вече не сме в депресия. Това е добре за нашето щастие. Добре за вашето щастие. Добре за вашия живот е, че аз не съм в депресия. Защото няма да чувате майка... Айде, третия етаж. Аз съм на първия, на втория. Айде, аз падах от първия на третия за това. Няма да чувате повече... Аз съм на третия. Няма да чувате повече майка ти J.K. Раулинг или Warner Bros. Вие не знаете къде се намирате, да. Ами третия е последният, тъй че... Да, аз съм си намерил. Не ти ли си какъв? Абе, дали е проблем, ако си се влюбил в филм актър? Не, едва ли си единствен, който е влюбил с такъв актър. Да. Повечето хора са такива, са така. Не повечето, ама някаква част. Много хора са били. Да, доста голяма част. Ох, брат Пит, обичам тази. Ох, нищо, че живея в Каст Пичани, едва си намерих телевизор, ма там обичам. Хайде, Риф, Алекс, пети си, аз бях да сети. Си добре. Обичам та, брат Пит. Има някакъв друг Алекс в чата. Ти си моят Каспичански, Георги. Обичам те. Не знам, гледам те на резолюция, телевизор от 1991, вате. Черно-бяло. Дори не знам дали си негър или бял, ма то обичам. Типа брат Питър го изкарал негър, Алекс! Не, аз съм на второто, бах ти тъпата игра. Аз на третото заради тебе. Аз съм негър. Ела ме негър. Ела те подкуса като нищо. Аз съм на второто. Абе, какво бе заобикалят? Добре, защо ще по-бързи от мен? Не знам, ти си бъвнярата, това е фокус. Аз съм на третото, фък. Аз съм си на третото, както бе такова. Фак! Здрасти. Не! Фак, Аз така това заслужаваш. Майка ти. Сега ще умреш, кучко. Фак ю! Четвърти умря. Какво? Нега. Че ко умря, бе? Ко умря, бе? Не знам, брат, обичам. Първи сигурно умря. Не, десети. Аз да си правя паркура, като не видим човека. No more. Вау, батяк е скинimато. Объркал го с зомби. Вау. Пичове, така е това. Виждаш ли зомбито? Да. Батяк е скинима. Далеко е в мултиплеер и зомбитата ще го пощадяват от време на време. Не. Ще е много весело. Но, fuck you! Не! Негър! Фак! Защо ме подкусил, Защото ти ме подкусяваш. Fuck you, зомби. Рип, Алекс. О, не, утре в училище. Мамка му. Умря ли? Не, много бързо минаха събота и неделя. Fuck! О, гот, that was close. Супер бързо минаха, това не е реално. За малко да падна 2 нива надолу, аз съм на... Кило! Мръсе негър, бате! Падна Като ли? брат Пици черен, бате! Падна ли? Много ясно, че паднах. Аз съм на май напред последно. What the fuck? What the fuck? Падай! Видяхте не? Това заслужава вечерния брат Пит, бате. Няма, аз се влюбих в Ема Уотсън. Много е. Фак! Да, това заслужаваш. Фак, добре да косам. Аз съм жив някакси. Не, аз съм напослед. Кило, май френд Алекс. 11 човека са живи.
Не знам, аз съм първи умер. А, не, вече са 10, ние съм първи умер. И те 11. Але, 9. Посмех, бате. Не, о, бате. Не! Така, мъртъв си. О, ес, аз съм жив. Аз не се дразна. Виждаме Алекс тук. Не. Е, Бати, тъпата игра, бати. Пах ти нещастната игра. Това съм четвърти. добре, тук няма хакери, като спрем играта са на първото ниво. Вие още. сте се влюбвали във филм Актьор. Може да лайкнете клипа и да оставите коментар в кой филм Актьор сте се влюбвали. I will enjoy. Вече няма траурец. Ми тогава стига говори за това. Но се чувствам истински нещастлив, че утре започвам пак. Аз ще цъкам всички бутони, които И видя. другата седмица ще ни съсипат от тестове. И, да, това забрах да ви кажа, че ще е малко сложен календарен и другата седмица, защото ще ни съсипат от тестове. Абсолютно така е. Направо ще... Мама ти фея тъпа! Падна. Видях. Някаква фея ме подкуси тук, не я срам. Се Само да чувствам видя. изключително fucked up, че ще Как има... някой умря, подяваш ми за... Но Е, супер играта много ми е умрат. тъшак за това класно по математика, ми чу, че просто ще ме отрепат. Аз паднах директно на третото. Супер. You deserve that. Имам чувство, че просто ще ме скапат на това класно. Пача! Не, вероятно и ваши ви отрепят. Пача! Ема явно пача. Най-вероятно и ваши ви изпукат от тестове. Моите съболезнования. Бързо, нека трябва да станем студенти, мати. След тогава почва живота. Оле, давайте. Не, в 11 и 12 клас е яко, ще отходиш по дискотеки, бате. Не се връщаш от вас до 3 часа, бате. Никой Какво си мислиш, че 12 клас ще прежнеш в различно или в 10 или в 9? Да, имаме. Аре, 2 нема в 11. Ще е супер яко. Да, аз съм още една годинка, две. Също аз мога почне и по-рано мисля нещо такова, 9 клас. Ще почнеш. Аре, ще ли си на последния етаж на мен? Не, аз съм на предпоследния. Нещастник. Ти къде си? На последния съм си, аз съм от 15 години на последния. Она фея пак ме направи. На моя етаж няма никой. Обаче има някакви, които са на етажа след мен. Писал пред, да. Ма си джитка. На моя на последния етаж. И си джитка. На последния етаж. Бъргур, не! Четвърти! Защо? Четвърти ли си? Някакъв е на първия етаж още. Той е Господ. Или има хак, или е Господ. Не знам. Ти си на предпоследния си още, бра. Само си на предпоследния. Искам един път така да останем двамата. Ще бъде много яко. Трябва да справим проплейс. Са тук паднах. Айде, Рипскинс, айде, отиде работата. На кое място съм? На първо, на второ. Он не беше на първия етаж, нямаше какво да направиш особено. Той е бил някакво ебахти прото. Другата седмица ще ни скапат. Леле, нямам търпение да почна живо. The real life. Както му се вика. Духни се от тук, Александъра. И колко от последния? Некъв дядо беше казал, че живота почва след 75 годишен. Макар че това е вярно, мисля, не след 65, като си почваш пенсия, защото тогава имаш парите, му свършил работа, да вече получаваш някъде намаление, защото си пенсионер, нямаш никакви ангажименти, мисля, имаш някакви ангажименти, ама нямаш работа, някакви такива, факт, добре скоча. И вече мога би кара света с тия парите, които си спестява цял живот, което е супер якото. Мисля, нали, тъпото е, че ще има 100% че си имаш някакви проблеми с, мисля, нещо такова, имаш някакви проблеми с стави мускули, гръб, нещо такова, обаче... Да, и няма да мога да има жени. Кой ти казвам, сега да има... бабички, които... Бат, ти не искаш бабички, бе! Ти искаш Ема Уотсън, да. Тогава ще е бабичка.
Да, прав си. Трябва да я намеря. Трябва да отивам в Америка. Пича, няма да се срещнем скоро, защото компютъра ми няма го вземат за ръчен багаж. Може да е голям ръчен багаж да ми. Да, мога го взема в куфър. Отивам в Америка при Има Уотсън. Вземи си лаптоп. Това ще е много щастливо. Моля? Обаче ако ми откаже, после съм саднат. И Ще бъде кофти. ще бъде кофти, че съм си дал, бате, съм продал бъбрек, бате. Ако и кажа, че съм продал бъбрека си и някоя друга част на тялото, бате, се ще ми върнеш. От тъй така от... Милост. Да. Няма пак да ти върши. Ще ти кажа, съжалявам за бъбрека ти, ама... Ама ще ти купа Сима. нов. Ама си имам гадже. И рипски си. Иди си като... Ти сигурен си Трябваше да го проуча! Фак! Аз съм трети. Аз съм втори, значи къде е първия? Ти умря ли? Не бе, жив съм. Са да те тролна ли? Да вляза ли в обиш? Фак! Имах дъбъл джамп. Пичове, така е, аз утре съм без бъбрек. В други ден е отрязан от Ема Уотсън и живота продължава. Без бъбрек. Без бъбрек. Защо? Не бе, нямаме отрежа. Живота толкова много хора с дефолт скин. Омага, това е скина, Ще ме приеме като нейно дете, бате. 8:20, къде си лягаме, сега съм пазикли, бе. Ще съм и като дете. Ще ме приеме. Като... и ще ме гушка. И аз съм като... Ще ти кажа каква грозна жаба си имам на тук. Майка ти, лапа. Ще вземе за домашен любимец, за кученце. Да, аз мислих, че ще ползва ли? Ако се грижи за тебе и живееш при нея, що да не ползвиш? Да, тя живее бах ти къщата. Of course. Не знам, ако те гали постоянно и я дажат и ти дава да я ближеш, бих пълзял на пола. Да, ближе, мате, къде ще я ближеш, бе? Където намеря за добре. И ми дава да й душа задника, това ще е вече. То ще ми докара астма, брат! Астма ще ми докараш! Лошо ми е! А дали астмата ще мине за ръчен багаж? Не знаеш, че някои хора си целуват като кучета. Ще имаш късмета, куче. Така, какво става в тази игра? Не знам, аз още съм на май на първия или на втория етаж. Още ли си на първи или втория? Да. Не, аз съм на втория. Аз съм на последния. Не, брат, той бат якото си куче. Особено не ма Уотсън. Фак, не! Стоп, аз съм на последния етаж, фак! Аз съм малко добър, не, жив съм. Да, бате, да си куче на някоя секса, бате, така да й близаш задник. Вижда ли си някой куче, което да ближа задника на някой? Да! Интересно. Това е много интересно, аз умрях. Аре, отходим... Не, аре, тиентиране ще си остане. О, това е мечта живот, бат. Само да не ти дава кучешка храна, че тогава се свършва. Ти жив ли си? Не. Добре. Само да не ти дава кучешка храна, че тогава... Тогава се изнасиш! Алекс, може да е добре, ти дава наденички, пържолки, кокали. Кокали? Аре, кокали няма нужда, ама наденички, пържолки, месте. Ма ти приличаш на човек, малко трудно ще вземе за куче. Аз съм кутия къдревит. Аз паднах някакси на третия. Fuck you, бе! Fuck you, семейството ти. Има Уотсън да те оближа, дано. Дано! Пълза! Не говорех на тебе. Ще те е майка ти тогава. Майка ти мога да те оближа, да аз знам. Не, аз не знам, не искам майка ми да ме оближи. Защо? Искаме Уотсън да ме оближи. Ти
Пъй с претенции са. Представи си майка ти Ема Уотсън. Майка ми не прилича много на Ема Уотсън. Може да е приличала. Моля с уважение. Да, баш на Ема Уотсън. Та е бах кочето. Умря Аз ли? съм Марио от последния етаж. И си джиткам. О! Бате, сцепи ги! Умря ли? Да, бе, първи съм! Добре, бе! После ще ви покажа wallpaper на компютъра. Дап, стайл, дап, беше с... Първи съм, Алекс! Пичове, в този клип се смеем с Асмо. Да, значи Искаме да заглавието сме на този клип ще е За черно-бял... Заглавието на този клип ще е черно-бял Брат Пит куче, ближе е на Уотсън. Не, Ема Уотсън ближе мен. Куче. Ближе мен, хаштаг вече съм куче. О, леле, това ще е бахти яко. Само дет няма да мога да цъкам на компютър, ама аз... Ако ще си направя магия, така че да не знам за Вижда, значи тя, докато е на снимачната площадка, ти ще бъдеш вкъщи като куче и ще си играеш на нейния компютър. Тя кой знае какъв компютър има. Или да. Тя е някаква зарибена геймърка. Да, лате, бози лига. И Бози, може и да бози Хари Потър, ама. Не, латета, ако е зарибена геймърка, аз ще верно ще стана куче. Тъпото е, че не ще станеш куче верно за нея. Кога? Ако се окаже сляпа. Сляпа ли е? Не, защо? Защо, бе? Какво защо? Ще мога да... Не, това. Не, ла, тя ако се окаже шляпа, аз ще си бъда човек, просто ще пълзи от време на време. И нали после ще кажа, аз съм гаджето ти, идвам за леглото. Да, влезе ъгъла, вземи си го и си го дръж от вас. Не, умрях! Feeling like a Господ. Не, някак тя ако беше сляпа ще защото нямаше как се слага мейкъп. Може нямаше да знае как се слага? Мейкъп. Мейкъп, грим. Да. Макар че тя е яка и без грим, ама Не сещаш, че има гримьори. Тя сляпа! На какво ще слагат грим? И да красива изфърха от сървъра. Мама ви тъпа. Свърлиха от сървъра. Да. И мен. Май е време за Skywars. Да, след тази игра ще играем Skywars. Ама аз съм извън тази игра. Бичове, днес ще си говорим за черния брат Пит, за мен като куче на Ема Уотсън и моите мечта. Това е. Че кръста клипа черен брат Пит и моята мечта. Какво имаме още да кажем за черния брат Пит? Няма нищо, не? Брат Пит е черен. Не знам Анджелина Джоли какво хареса в него, ама е черен. Ако Ема Уотсън стане гадже с брат Пит, аз мисля, че нямаме шансове, освен като куче. Петко, ти тук ли си? Не, май умря. Да, тук съм, ама малко шумно в моята тази, затова съм мютнал. Ако Ема Уотсън стане гадже с брат Пит, ще имам шанс. Да, чувам те. Добре. Ама не знаеш какъв е дълг, няма да стане това. Затова Бранджелина се разкъса, защото тя разбра, че е негър. Тя слапа ли е била? Аз съм трети. И той е бил с маска. С маска, да. Аре, ще ти unmute когато. Аре, Skywars, аз отивам. Аре, записвай. Това пичо, това е моят любовен живот. Влюбен съм в актриса и това е да си саднат. Ако вие сте влюбени в актриса, моля, пишете ми. Ако сте Ема Уотсън, също ми пишете. Но не сте Ема Уотсън, защото... If you are Emma Watson, write me down in the comments below. Say I love you, I have a tattoo, and I want to kiss you every night, every day, 2017, PLZ, момче. Please contact me if you know her number, or where she lives. I'm gonna rob her and then be her dog.
Накратко Вместо те целува всеки ден, знаеш какво ще прави? Какво ще ме ближи? Ще ти преподава английска граматика. Бате, аз знам английски, бе! Да, бе, да, и аз така. Бате, знам го повече добре от тебе, може. Повече добре от мен, ти български не знаеш. Мръсен козлел. Мъж! Тя не! Така сега да си изнасим. If you know Emma Watson's number, write me in the comments below. Or if you are Emma Watson, I'm gonna be your dog. Добре, защо? Какво е това? Умри! What? So, Това Silverfish ли се нарича рибката, дето пози? не. Имаше Ей, той Silverfish клипа тук. стана 20 минути. Чайте сега. На два фронта! На два фронта убихаме, на два фронта бяха. Сега ще ви покажа десктопа ми. Вижте. Дам. Вижте какъв ми е як десктоп. Вие нямате такъв десктоп, не? Нямате, бе. Погледнете, вижте какъв е як десктоп. Много красив. Така, сега да играем Майнкрафт. Колко игри ще ти играе на Skywars? Той клипа е 21 минути. Ето го Още- десктопа ми, вижте какъв е красавен. Още една игра и викам... Да. Добре. Сега не знам, много ми е красавен десктоп. Да. Красивен. Дай леглото, мисля, няма смисъл да стоим тази игра. Ти ще виждал ли докато- си ми с десктопа? Излезе ли? Да. Ти влезе ли? В това съм в чакалнята. Не си в игра. Видяхте! И аз лефнах. Я лефни. Сега също ще вляза в нова и ще пусна. Готово ли идна? Да. Пусна ли те? Не. Не те е пуснал. Не излез ти и ме такова пак. Излезе пак. Те пичове така, разкамва ми колко съм отчаян, Петко колко е щастлив. Горе-долу, да сега ме пусна. Петко, щастлив ли си, че не харесваш актьори? Кой ти каза? Ти харесва ли си актьориса или някога? Ще да кажа, ти си ли актьор, нали? Да. Предполагам, че да, ама... Кажи да. Не помня, между може и да съм харесвал, ама да съм знае, защото съм бил малък, къде съм. Защото си бил... Бате, ти ми сви всичко, бе. Ети Enchanting Table. Лък може ли? Лък ли да, ето ти. Аз ще въдица мен. Въдица мен! What the fuck? Негър. И това ще моля, да спри да ме вече повече с Skywars. Така хора, това беше от клипа. Днес разказваме за черния брат Пит и моят любовен живот като куче. Надявам се клипът да ви е харесал. Аз бях Алекс, мен беше Спири и Том. И днес беше щастлив клип, защото вече не сме в траур. Играхме минигеймс, на TNT Run ни се получи, Skywars не. Леко дълъг клип, но имахме да разказваме аз как съм куче. Да, беше много интересно, честно. Наистина, аз бих се заслушал в това нещо. Как съм куче на Ема Уотсън, как тя ме ближе и душа задника. И брат Пит е негър. Кучето ближе, нали знаеш? Да, ама и тя ще ме ближе. Добре. Надявам се клипа да ви е харесал. Получих и аз в клипа. Надявам се да ви е харесала. Аз бях Бадви Сашо и...